Владимир Иличин. Той е специалист от Олимпийската федерация по джудо. И 16 години е бил тренер на националния отбор на Таджикистан, изключително добър специалист. Гуру в джудото. Покани ги заедно с Роман Кърсаев, за да дойде тук да разнообрази малко тренировки, да научи нещо много. Това така го приеха статистика и показване на нови неща. И, да, мисля, че доста добре се получи. Едно такова разнообразие, малко чужда наука да вкараме в нашия клуб. Мисля, че беше изключително полезно за тях. Сега да първо ще направим стъпки, да може отново в септември месец да го вземем при нас и тук да поработи поне една година до европейското за кадет, което ще бъде в България през 2024 година. И нашия клуб, и нашите състезатели в Пазарджик да се представят поне едно и ако успеем да спечелим медали на това първенство, за нас ще бъде огромно удоволствие и чест. А тук ли е да кажем как е странни треньорите? През няколко години или през известно време каним различни треньори и различни поводители да тренират заедно с нас, но нали, такъв известен и сериозен треньор като Владимир, за първи път имаме в нашия клуб и в България. В цяло остава толкова време и да работи с нас. Меня зовут Владимир Личининов. Я приехал из Москвы, меня пригласил Георгий Георгиев. Мы, в принципе, об этом уже много лет говорили. Ну вот, наконец-то все сложилось. Я приехал поделиться своим опытом. Вече три месяца сте тук. За тези три месяца, според вашите наблюдения, какво е нивото на спортистите в Пазарджик? Вы сейчас здесь больше, ну, почти три месяца. И какое ваше впечатление от спортсменов Пазарджика и вообще в Болгарии? Ну, ребята перспективно, они молодые, то есть, в принципе, их можно вывести на международный уровень. Я думаю, что тоже Георгий меня пригласил сюда для того, чтобы как-то немножко скорректировать учебно-тренировочный процесс. Има много перспективни хора, с кои може да работи, да върви на високо спортно ниво. И затова е по принцип Георгиев да поканим и до тук, да работим, да има успехи в бъдеще. Така, има идея да останете за малко по-дълго време. На вас как да се струва тази идея? Идея остаться здесь на продължительное время. Как для вас? Хотите ли вы остаться здесь, продолжать тренировочную деятельность? Ну, в принципе, мне здесь нравится. Ко мне хорошие отношения. Мне нравится страна, город нравится. Мне здесь уютно. Аз го разбрах. Какво мислите за базата, която е тук в Пазарджик? Как вам сама тренировочная база для проведения занятий здесь в Пазарджике, вот этот вот центр есть? Ну, база хорошая, конечно. Тут, во-первых, мы тут рядом живем, так 5 минут надо пешком, питание, все. Георгий хорошо организовал, мне здесь нравится, тем более сюда приезжала национальная сборная команда, кадеты, взрослые. То есть мы пообщались, нашли много общего, интересного. Так что здесь мне нравится. Виждате ли бъдещи световни шампиони сред тези състезатели тук? Видите ли будущих чемпионов мира среди вот этих ребят, которые сегодня тренируются и вообще за этот период тренировались вместе с вами? Ну, вообще-то, конечно, не всем дано быть там олимпийскими чемпионами, чемпионами мира, но 2-3 человека здесь есть, спортсменов, которые можно вывести на международный уровень. Но для этого, к сожалению, надо поменять тренировочный график и подход к тренеру. Асим Роман Карасев, тренер. Колко време работите с тези резултати? По принцип, аз съм горе-долу 20 години тук в България, да работим заедно с Георгий. И за мен много харесва тук да има добри спортисти. По принцип, аз съм много доволен да работи заедно с Георгий и постоянно да правим нещо, и работи, които да мога да направя нещо хубаво за млади хора, млади спортисти, за Пазарджик и по принцип цял город. А вие откъде сте и колко време вие се занимавате с джудо? Аз съм почнах джудо
1985 година в град Москва. После учи в спортна академия в Русия. И така да почвам да тренирам, стана тренера. Преди бях спортист и познавали с Георги даже на Москва на един международен лагер от 2002 година. И кога моята майка и баща купи тук в България къща, и аз преместих до тук и тогава познал се. Установите своите връзки с Георги от 2006 година. И сега по принцип всяка лято тук и зима един месец, два месеца стои и много връзки. И надявам се да тази връзки дават възможност за хубави резултати за български чудисти. Казвате, че вие сте в този спорт от много години. И в световен мащаб, не само България. Да, но разбира се, има много неща, които дават да с промяната, по принцип и Световна федерация по джудо работи по този начин. Има много промяни, но ако говорим за България, пак ще виждам тук има хубави спортисти, обаче следваща година стане 20 години, как няма олимпийски медали за България. Последен олимпийски медалист той Георги Георгиев. И за това, значи, според мен, нещо такиви не как трябва да работи, да не могат да спортисти да покаже някакъв много хубав резултат, как Георгиев преди много години, 20 години. И за това, по принцип, аз и Георги да имам такива предвид да работим заедно, да поканим хубави треньори, международни треньори, олимпийски треньори, Владимир Ильчининов, да помогат заедно с нас да стане още един медалист от Олимпиада в България и може би да олимпийски шампион. По принцип, България има талантливи хора, талантливи спортисти, но и аз, знаете, да всички знае, от един талант нищо не става. Трябва да системна работа, трябва да продължителна работа и работа на цели квалификации. Да качествените треньори, качествените екипи да събираме и тогава можем да вървим нагоре. Благодаря.